Студия Слово представя С мълчание се предава Бог. През октомври тази година пътувахме до Йерусалим, за да се срещнем с патриарх Ириней. Разбрахме, че патриарх Ириней е бил низвергнат от патриаршеския престол уж за незаконна продажба на земи и постройки. И ето днес става това, което е ставало в продължение на последните 7 години. Православните християни имат малка представа. Знаят, че той е затворен, че стои зад решетки, но не знаят всички нюанси. Хората могат да кажат, че какво ни влиза в работата, какво става в Йерусалимската патриаршия. Вселенската православна църква е един организъм. Той е едно цяло съборен организъм. И поради това, онова, което се случва в тази или друга патриаршия, в тази или друга епархия, в този или друг храм, се отразява върху целия църковен организъм. За съжаление, днес това разбиране за съборност, като правило сме го загубили и поради това много беди, и преди всичко духовни, се случват, защото православните християни станаха атомизирани. Тоест, те живеят всеки в своята енория и не се интересуват какво става в съседните енории, в съседните епархии, в цялата поместна църква или, например, в съседните поместни църкви, въобще в цялата Вселенска православна църква. И като че въобще не се интересуват и смятат, че няма право да се намесват в едни или други събития, които стават в Вселенската православна църква. А така не трябва да бъде. Ние трябва да живеем единия духовен съборен живот на цялата наша православна църква, да се интересуваме какво случва, съсредоточено да наблюдаваме, да се молим един за друг. И именно заради това се и случва такава духовна катастрофа пред 2005 година, когато в Йерусалимската патриаршия, в резултат на заговор, можем направо така да кажем, в резултат на масонски заговор, беше свален, низвергнат от патриаршския престол, блаженнейшия патриарх Ириней и Йерусалимски. При това, този заговор е реализиран от най-висши лица и политически, и в това число, за огромно съжаление, църковни, в това число и патриарси, взимат участие в този заговор. За значение на Йерусалимската патриаршия може много да се говори, но ще посочим само основното, че Йерусалимската патриаршия е основал сам нашият Господ Иисус Христос. Първи патриарх на Йерусалимската патриаршия е станал самият брат Господен Яков. И ако разглеждаме православната църква като организъм, тогава това е сърцето на православната църква. И онова, което стана в 2005 година, т.е. незаконното сваляне, неизвержение на патриарх Ириней в резултат на заговора от патриаршския престол е нанасене, условно да се изразим така, удар с нож в сърцето на Вселенската православна църква. А има ли случай в историята на патриаршията на сваляне патриарх? Патриарх Ириней е 140-тия патриарх. Той е и до сега такъв, защото свалянето е незаконно. Той е 140-ти патриарх на Йерусалимската патриаршия. В цялата история на Йерусалимската църква не е имало нито един случай патриарх да бъде низвергнат от патриаршеския престол. Фактически това се случва за първи път в историята на Вселенската православна църква. Основно действащо лице е патриарх Вартоломей, в общение с гръцки политици и, както разбираме, с политици, делегирани или непосредствено от световното правителство. Каква е причината за този заговор против патриарха? Патриарх Ириней Иерусалимски е активен антиекуменист. На празника тържество на православието той открито публично анатемосал католиците, еретиците, т.е. той не ги допускал на службите, когато имало православно богослужение. И затова, разбира се, на общия фон на тази толерантност, търпимост, междухристиянска любов, както казват, всеобща любов на всички към всички, разбира се, той не особено удобен за екуменистите. Αρχιεπισκόπου και Πατριάρχου ημών Βαρθολομαίου και υπέρ του κατευθυνθήνε τα διαβήματα αυτών εις πάν έργων αγαθών.
Може със сигурност да се каже, че е имало решение на световното правителство, което устройва сега междухристиянския мир, което устройва царството на Антихриста и неговото ключово звено ще бъде построяването църквата на Антихриста. А това ще е църква, която ще обедини всички религии. Разбира се, на такива хора той патриархът много силно им пречил, затова този заговор е бил съществен. А как е станало свалянето от патриаршеския престол и кой е стоял начало на този заговор? Първите 2 години от своето, така да го кажем, затворничество, той още има някаква свобода, но последните 5 години той е практически блокиран. Работата е там, че патриарх Ириней се намира на територията на Йерусалимската патриаршия, т.е. в комплекса на сградата. Той се намира в своята килия. И когато става заговорът, а той по свидетелство на неговите духовни чада, е станал по най, да го кажем така, по светски гнусен начин. Епископите се събират, провеждат свой незаконен вълчи синод и свалят патриарх Ириней и, както разказват очевидците, след пасхалната служба 2005 година, патриарх Ириней се връща в своята килия и в тази килия го и затварят. И той се обадил по телефона на своите близки хора и питал, какво става, защо съм заключен. Това си е най-истинско разбойническо завземане на патриаршията. Непосредствен организатор на заговора е епископ Теофил, който днес е, така да се каже, патриарх Иерусалимски. Но разбира се, не бива да го смятаме за такъв. Най-интересното е, че патриарх Ириней сам е хиротонисал Теофил за епископ през месец февруари 2005 година. А още през май 2005 година неговият духовен, да се каже, ученик, устройва, т.е. възглавява този заговор и става патриарх. Едва е станал епископ и вече патриарх. Участват и гръцки епископи. В това участват и православните араби. Арабите са измамени. Арабите са такъв емоционален народ. И когато патриарх Ириней бил наклеветен, както казват, че той уж продал земя на евреите, хотели на евреите, и той е направил това незаконно, и той е начало на всичко това. Арабските православни християни започват да се възмущават, а гърците... гръцките епископи, които са измислили всичко това, започват да казват, ето народът се възмущава и този заговор е осъществен. В Иерусалимската патриаршия епископите са само гърци. И когато се провежда този синод, който незаконно низвергва патриарха, тези епископи, които реализирали този заговор, както става ясно по-късно, че това е световен заговор, те се обръщат към Вселенския патриарх Вартоломей с молба да разгледа техния въпрос и да признае решението им за законно. И патриарх Ириней не признава тяхното решение, защото и според устава на църквата е незаконно, и според каноните, и във всеки смисъл, дори по човешки, това е просто подло действие. Патриарх Вартоломей Константинополски се обажда на патриарх Ириней и му казва, ела в Истанбул. Тоест, той съгласява да разгледа делото на тези архиереи, буквално решението е взето след 3 седмици. За някакви си 20 дни той има готовност да събере всички свои патриарси да вземат решение. На патриарх Ириней той е казал, ела, аз ще ти помогна. Защото също такава аналогична ситуация се получи с българския патриарх Максим, както разказва патриарх Ириней, когато епископи също съставили незаконен синод и свалили патриарх Максим, то патриарх Ириней и другите патриарси поставили тези заговорници на мястото им и защитили патриарх Максим. Этих заговорщиков поставили на место и, естественно, не признали вот этот заговор законным.